първия епизод на Върз 19. С мен е Горан. Той е... Горан, откъде си, бе? От Бургас? Да, той е от Бургас. Сега с кой съм? Сините? Аз съм син. За Сара съм. Виждам та, за Сара. За Сара съм. Аз видях, че съм за Сара. This is then the Manchester United lineup. Чакай. А Давид Дахия къв беше врата? А да. Ибрахимович е лоун страйкър today. Как му, как го спана? А. Ама аз мисля, че има фаул го оставих. А ще вкараш, ще вкараш. Друг път ще вкараш. Та да не имаме. Ще вкара той. Сега. Виж колко е прост, бе. Аз пък къде подавам. Аз нямах на кой да я пусна там. Айде, бе. Давай, давай. Де там? Чакай. Не ми скорост. Тъч. Аре, е, как не се сетихме там, е? Бе, какво е ти нещо, бе? Съдя, бързо, така бързо, с картона. Ще го забия в зъбите, бас човека. Стара, изчистя, защото... Контузия имаме. Ай, сменяме. Давай. А, не, нямаме. А. Уж видях плюсче отгоре, може. Нищо. Пулт, колко време съм играл и тако с нещо. И то за нас. Само на шнайската. Аз сега и аз на шнайската само съм играл. И той е играх. И аз още. А така. Купай се, брат, не може. Айде, можехме да вкараме. Айде. Как ще ми... Нищо не беше станало. Няма да вкараш, бе. Само мещи. То си във глаза, някакво глупости. Лучше дихе, защото... Давай напред, давай аз ще изчистя. Или аз се търся. А така. Давай. Откъде са горе, стрели! Айде бе! Първи гол. Ибрахимович вкара, бе. Да, а така. Ни пък два натичем и към това. Така, подай ми. Коста на фал. Той е мастура, ти не видя ли как докато си правих мита и он е мастура? Да, и бия. Айде бе, втори гол. И кой вкара? На гъби. Смолинг. Да, какъв хубав гол, ги. Кръста. Два гола вкарах. Аз ще правих два асиста. Да. Ето, ако не направя асиста, значи ти си минал целият отбор само. И пета дивизия ли сме? Еми то от пета дивизия започва. Ага. Фау. Фау. Край. Абе, айде бе, вкарай бе, кой ще остане бе? Кой ще никак караше? Ай да ти вържи един път на тебе. Ще вкара той, левак. Давай. Не трябваш тия, май. Много тъпо е, как не успяхме? Гледай го този пък, скача като заек. Тей, сега. Ей тука, давай.
Удрецко. Чи Цинтрес, не. Пак ли, бе? С кой играм ние, бе? Да, също кой играем? Ти ще ли върпува? Симон или да. Лилей там. Аз много играм. Ари, бе. Тоско се радва, че вкарал гол. Гол вкарал, много важно. Айде. Давай. Айде. И тебе топта. Не, не, топта. Ай, сега трябва да го кажа. И гол. Айде. 3-1. Трябваше да дапнеш тук, майде се. За да е по-класно. Трябваше да дапнеш. Да стане, да стане някаква това. Ай, лествайте, момчета. Карахте. Добре, добре, вкарахме им 3 гола. Децата не трябва да се далягат вече. При вас да. Е 11 часа. Ще млякото. Да. Млякото ще мислим. Абе, какво е? Ай, ай, ай да го ставим да вкара. Стей го, стей го. Само също вратара не може да вкара. Да. То се про, то се про. А, от, най- от най-големите ви. Те са спали с църква, че да вкарат. Да, тука. Не, не, не. Ти пък как го измисли вкарат? Спели са в църква. Не, в църквата са спали за късне дърна. Ако набият, аз ще... 2-7 давай. В църквата, спей, ще изли. Ама топката е в тебе. Аз да, ще... давай. Бой. Давай, бия! Добре, он няма спълна сега, той трябваше да е фаул, ама сега е подкупен с две кифлички. Аз трябваше да кажа, че ще я пусна. Аз съм тук веднъж, защото не чеках, че ще я пусна. Добре, това беше малко по-рискован пас. Давай. Едно и тръгълник трябваше. Трябваше да направя фейкшот тук, ама... Абе, едно не водим, бе. Давай, Тома не водим. Примерно. Уф, ма той е толкова колко прост човек, бе. Как може да е толкова спрост, бе? Не, вуи! Не, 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 не. Аз искам реплей на този пас. Подкупили са ни играчите, нищо че аз бях този играч. С кифлички. Знам ги аз тях. Тук от село дошли нашите играчи, обаче пак играят по-добре. Да, от село. Давай напред, давай да ти я пусна. Айде, то не стана. Те контузиха ни вече играчи. Не, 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 чакай, чакай, той, ако е зле, така... И сега ще видим, сега като по времето ще видим. Ще, не, не, трябва да ще си. Ще. Много сигурно се изстреля напред с това, аз някакъв на цвета това. Е, не свършим, първо по време. Почваме, давай. Ари. Чакай, сори. Аз трябваш на тебе, не, аз кръх на тебе, обаче не искам хикса и не става. Е, що, ти, що толкова за голямо забавяне ми прави? Не знам. Абе, значи на това... Чай, ние къде бяхме сега, аз забравих. А, на друга страна сме. Кое? Викам на коя страна сме, вече се обърках. Да, да вземе и вкара един автогол. Чакай бе, чакай, остей момчето да се вярва сега така. Ой, бе, той е Девид Дихен, той не прощава. Да. Само да взема да вкара, че ще отчаса неща. 20 часа по-късно да наместя, чакай да наместя къде са центри. Чай да разбера как са центри. А не. Центрането с квадрат. Да, чакай да им кажем. Трябва да се кажем. Такова нещо. Така информация. Давай, кажи им, че тези децата не знаят. Да. Те, той брачет ми играе по-добре футбол. Тях пък е на 3. И аз играя по-добре от тях, футбол пък съм... Ко се забърза толкова много това, бе? Не знам, те нещо разикриха. Айде. Сега да им вкарам един гол. Замина. Църкви, мъртви, манастири, всичко. Аз ще го фарам този. Ех, дига. Няма да вкараш. Почкай.
Ало? Кво стана? Нищо не стана. Еми той е професионалиста. Аз му кажа, че няма вкара някакъв. Да бе, нали професионалист сега? Да. Да, да. Точно от това чипата няма вкарва към пит. Давай, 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 давай. Не мога се измисля. И аз не му жах, му нищо. Давай, давай, давай. Давай напред. Айде, бе! Добре, защо не искаш да ми подаваш тъпата топка? И ми поем го прави забавен. И гледай сега, спомнението го прави 5 часа. Не! Къде пече това? Хук, как се овладя иначе? О, не, трябваше на спринт да ги вземеш. Ама, виж какво стана? Те цигани, цигани, само фауза правят тук. Искат да ни контузят играчите. Точно ти искат. Златен... Идете златен, ще стане лошо. А, не. Аре, виж също едно. Да ви дехя. Айде, карай, бе. А, не можеш. Не можеш, човек, глухкия. Но ти са да играеш в момче. Или момичета. Ако играят момичета, разбирам. О, а, и аз всъщност. Ама не играят момичета. Искате ли топка? Да. Давай, давай, давай. А, защо отпускаш? Защото... Те, давай! За Сара беше... Бия! А, али... Яма ми отниме, Тони. За малко. Ми отнима за малко. Ще отправя видео, що? Купай тос, бе. Е, кохото и ти сега. Рита, нали, много слабо. Аз прох на шпагат да уйда до хома, той ма копна. И не мога да стъпи на краката. Давай, давай, давай. Да няма как, сега ако не изравнят с... Ще изравнят друг път. Не, не, има шанс, има. Мислим, ще видим. Ти не си ли за всъде, момче? Стоп, стоп. Гледай ги тия, бе. Гледай ги, и черни. Е, е, тут маник такъв. Ду само, дай, дуспа. А, така, за сара, това ще взем, видях. Майко, ако беше дуспа. Аз нямаше да играя. Е, той вече трябваше да е фал. Е, той вече трябваше да е фал. Давай, давай, давай. Ти нали знаеш как са такова? Как са кое? Чакай, чакай, чакай. Давай, сам. Само матима спънаха. Тука! Нали знаеш как се дава изглеждаш спас? Да, триъгълник. Да. Е, контузен е, то са контузен. Давай, чисти, махам. Нищо, давай, чисти. Виж, контузен е. Бъде. Ах, да играем с контузен играч. Чакай, чакай да случим първо това, атаката. Да, и то той тъпня, то с дей пречи. Добре, бе, че бричиш там? Се забързаха нещо да фащат паса. Опа, две стопка го спорах там. Е, сега ако ми вкарат, човек ще се побъркам. Карай, карай. Е, сега ти бах майката, лапе тъпо. Сега ще го правя това. Чакай. Имаме... Чакай малко. Чакай, сега ще изкарам бъли. Давай. Пай тая тъпня, как се тия сни вкарахме три гола? Ама и той не е... Ама и той не е контузен, не разбирам. Чакай, сега ще вкарам свежи млади играчи. Кой ще разнообразят играчи? Вкарам Марциал. Вкарам Титарян. Ай така, вкарай ги. Да не избери ще... Аре, 90 минута, ако карам, знаеш колко ще са тифа? Давай, подавам ти. Е, сега той вече направо е фал. Ей, съдя.
Алло! Туснул го. Той... Той е тръгнал с ракиката. Ракиката, салатката на си учил. Прибавата да донесе малко винце. Последния му ангажимент е да е... А! Туспък! Туспък, къде тръгнал бе? Но защо е тихен? Аз не разбирам защо е тихен. Защото сега учил и се напил прибава. Е, добре бе, е, добре, то сляп ли бе? Добре, ти ще не разсипят играчи, ще така от фалва от всичко. Ти. И? Давай напред. И трябваш да не подаваш. Не, аз не можех да го мина. Тук не можех да го мина. Давай. Айде бе! Ей, ще има ли да спи? Няма да спи. Няма, това е сезон. Е, 3 на 3. Ко? Лапета. Абе, ходиха, отидоха на часа. Сами ще се измисля едно тъпо оправдание, което няма да ясне естествено. Ти, батко, че тим съм дошли, които са Меси и Роналдо и са почнали да играят. Готово. Да. Трито. Ама и сега са разплакали, защото сме ги изравнили. Заради са разплакали Меси и Роналдо в момента. Виж го, Чека плач. И това ще от мен и от Горан. И следващия път може пак да играем с него. И да, хора, и довиждане.